Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте си имате думата, вашият един час в ефира на канал 3, часът в който ще очакваме коментарите ви по темите, които ще поставим с днешният ни събеседник. СЕМ се самосезира по случая с гимнастичката Цвети Стоянова. Според медийният регулатор, навлизането в личния живот и в здравословното състояние на момичето преминава границите на етичното отразяване на тази лична драма. Това е добре, ще каже някой, това им е работата на СЕМ в крайна сметка, и ако вземат не само да порицават, а и да санкционират преминалите границите на етиката медии, още по-добре. Е, даде, само че тук с вас редовно си задаваме въпроса за прехода и защо загубихме 20 години в утане. И СЕМ е една много добра илюстрация, защото през всичките тези години маса хора бяха поругани и разсипани от медиите, без регулаторът да се самосезира. Безброй обществени личности бяха оплюти и очернени, без санкции, без отговорност. Освен в редките съдебни казуси, решени в полза на потърпевшите, които имат нервите и средствата да водят дела. А СЕМ съществуваше през цялото това време и много експерти прекараха по няколко мандата там в тиха и комфортна работна среда. Защото с трагедията на това талантливо младо момиче се прекали за пореден, а не за първи път. Защото музикантите, артистите, бизнесмените и политиците също са хора. Те също имат родители и деца, които четат отвратителните пасквили по техен адрес. Те също усещат странните погледи на приятелите си и на минувачите след поредната абсурдна сензация. Те също са хора. И ако регулаторът влезе в ролята си и най-накрая започне не само да се самосезира и да санкционира омразата, оплюването и съсипването на човешки психики и съдби, то това ще е едно малко доказателство, че преходът вече е свършил и че има наченки, поне наченки, на подредена и правова държава. Защото в крайна сметка, след като денят отмине, след като институциите и сцените затворят и след като телевизорите угаснат, ние всички оставаме просто хора. Човешки същества, които не трябва да мразят и да бъдат мразени. Днес наш събеседник е Христо Христов, издател на сайта dsbg.com, с когото ще имаме честта и удоволствието, заедно с вас, разбира се, да обсъдим темата в днешното предаване. Здравейте и добре дошъл, господин Христов. Здравейте на вас и на зрителите. Благодаря за поканата за участие. Ние ви благодарим. С коя тема предлагате да започнем днес? Ами, тази, която може би е най-актуална за проблема с неизучаването на комунистическия режим в българското училище. Може ли да говорим от сега за някаква последователна политика на бойкот от страна на държавата за неизучаването на този период? Вие бяхте част от една кръгла маса, която се преведе преди около 10 дни в сградата на Европейската комисия в София, където Министерството на образованието не присъства. Това знаково ли е? И може ли да се говори за последователна политика на това министерство в нежеланието им този учебен материал да бъде включен? За съжаление, не само това ръководство на Министерството на образованието и науката, а всички предходни имат участие в този проблем, по който ние отново сме последни в Европа. А именно създаване на едно модерно образование, което да формира граждани, а не консуматори, и младите хора като граждани да оценяват тази свобода, която имат днес. Защото това е, може би, най-ценното човешко право, което ние сме получили с демокрацията. През всичките тези вече 27 години обаче, доста успешни опити бяха направени демокрацията да стане мръсна дума. Ние сме свидетели на това и днес. И в същото време, Министерството, а и изобщо според мен държавното управление при всички мнозинства, включително и при тези, които се самоопределят като десни или десноцентристки, има едно пропускане на това, което всички останали държави от Централна и Източна Европа, които са преживели тоталитарната комунистическа система, отдавна са го направили. А именно да образоват децата си за това, което е станало по времето на този тоталитарен режим. Вие знаете, че от 2008 година се случиха редица инициативи на европейско ниво. Ще започна с голямата конференция, организирана от вече покойният бивш президент на Чехия Васал Хавел в Чехия. Конференция, която прие
основите на една обща европейска история и желанието, когато говорим за тоталитарни режими, да не пропускаме един, а да ги поставяме наравно. Когато говорим за тоталитарните режими на 20 век, да не говорим само за фашизма и за национал-социализма, а да говорим и за комунизма. Защото това е част, комунизмът е част от тези тоталитарни режими. И когато това образование ново влезе в учебните програми, така както е влязло в страни като Германия, в страни като Полша, като Чехия, като Унгария, наравно с цялата културна среда, а именно създаване на музеи, организирано посещение на места на памет, нещо, което при нас абсолютно липсва като отделни политики, стигаме до проблема, че образованието действително не е било в целия си контекст, не е било приоритет на нито едно управление. Но сега, когато имаме хора, които се препознават като десноцентристки, мисля, че нашия опит през тези 27 години научи, че ние трябва да бъдем обективно критични към това, което става сега. Защото аз така с приятели често си говоря, че ако ние не бяхме толкова наивни в периода 97-2001 година и прочетът на досиетата отдавна щеше да бъде свършен. И цялата декомунизация в този контекст, в който я познаваме в другите страни, а именно провеждането на лустрация, навременно отваряне на досиетата, правосъдие, нещо, което е в основата и на проблема на българската държава и сега, по отношение, разбира се, в частност на престъпленията на комунизма, отдавна щеше да бъдат научени уроци. За съжаление, това нещо не е направено. Аз не искам да отдавам значение на това дали министър Кунева или някой, защото никой от Министерството на образованието не присъства на тази дискусия, за която вие споменахте. Това беше една дискусия, позволявам се просто едно изречение да кажа, на една нова фондация Истина и памет, в която аз членувам, чиято цел е действително да помогне и да допренесе абсолютно в полза на обществото за рестартиране, ако щете, на тези процеси, които те са нерешени в тези 27 години. Всички политици, като дойдат, правят едни констатации в речите си. Тук не се отнасям толкова критично, като споменавам това, но и в президентската реч на Росен Плевнелиев, сега на Белене, и в предишни негови изяви, и в изявите на редица политици се правят обикновено констатации. А мисля, че с този опит и с пуките от тези грешки, които сме допуснали като гражданско общество, ние вече трябва да говорим за реални действия. Едно от тези реални действия е именно да се направи това, което просто другите държави са направили. Противниците на вкарването на изучаването на комунизма като част от учебния материал по история казват, че не е минало достатъчно време. И това е основната опорна точка, която те казват. Трябва да мине достатъчно време, за да можем ние трезво да оценим този период. Значи, защо трябва да минава още време, при положение, че ние сме наясно с версията на Народния съд, наясно сме с трите кризи около външния дълг на България, т.е. трите фалита по времето на комунизма, наясно сме къде е Скравена, къде е Белене. Общо взето знаем как е смазана съпротивата на горяните. Всичко това се знае. Защо трябва да минава още време и до кога тази опорна точка ще намира очевидно свои привърженици в администрацията, които казват, ами, нека още малко изчакаме, за да може по-трезво да погледнем на този период. То не е само в администрацията, защото образованието, след като не е приоритет, в момента се говори за магистрали, нали, че там, ще префразирам примера, че там, където има магистрали, става бизнес и така нататък. Аз бих казал, там, където има образование, остават българите. Защото сега истината, жестоката истина е, че около 15 000 висшиста, които завършват всяка година България, горе-долу това е една груба цифра, около 10 000 напускат България. Направете си сметка права, за какво. Вие сте права, това е образованието като приоритет. Много скоро ще догоним магистралите, защото там, където инфраструктурата се изгради, инвестициите дойдат. Моментално изниква следващия въпрос. Липсата на квалифицирана работна ръка. Имаме първи зрители на телефона за днес. Здравейте. Добър ден, аз съм. Добър ден, здравейте, вие сте, да. Ох, мале. Как ще вървиме ние напред с... Ние имаме една от водещите партии, социалистическа, която
историческото си минало и го обявява по конгреси и некакво бъдеще и некакви такива неща. Знаеме България какво направиха 50 години. Това е доказано, че по този политически начин няма нито една държава успяла в света. Ама нито една. Ще стане ли за вас по-приемлива БСП като политическа партия, ако рязко се отрече от историята си? Ама какво означава да се отрече? Значи ние в България имаме даже и закон, доколкото знам, има там, че това трябва да се забрани. Това не трябва даже... Някой вика, трябва да го изучават, нали, младите. Какво да изучаваш от това? Какво се едно да изучаваме хитлеризма? Там има също социална партия. Хитлер е социална партия, дошъл на власт. Изучаването би допринесло за рязко сваляне на нивото на носталгия и за злоупотребата с това, че тогава не е било толкова зле. За всеки имало работа, за всеки имало дом. Вижте колко се построи. Ама слушай, ама чуйте ме. Помним, аз съм го живял това време, на 53 години съм. Имаше някакъв магазин, на който на една витринка стояха обикновени вафли, златна есен и това ако го има. И бута сирене и с някакви маслини. Това имаше и олио в варели такива поцинковани. Кое е минало хората и затехат в космоса и се чудат какъв това кола да си купат и къде отиват на почивка. Ние още говорим в България за комунизъм. И преди ние говорим за това как всички проблеми трябва да бъдат изучавани, за да се възпре вълната от носталгия и непрестаната злоупотреба с това, че не е било толкова лошо. Беше толкова лошо и това е ясно, но тепърво има много разговори да се проведат и относно уравниловката и така нареченото равенство, което е съществувало тогава, но това са едни други икономически теми. Да чуем следващия зрител. Здравейте! Да, здравейте! Георги Иванов от Казълнък се обажда. Приятно ми, господин Иванов. Чудесен гост, да си живи и здрави двамата. Ами това русофил, че дето приказва преди мен, че имало всичко и било окей. И аз съм на 55 години и съм го живял 28 години при комунизма и знам, че нищо нямаше. България беше един голям концлагер от 111 000 квадратни километра. Младежта се мъчеше да се оскубне и да избяга по някакъв начин. Не случайно тук аз казал на моите приятели, всички ти станаха спасители само и само да се оженят за западнячки и да могат по този законен начин да напустят социалистическия, комунистическия рай. България беше, как пак повтарям, нищо нямаше по магазините. Хората чакаха 15 години за един щупен съветски москвич. 20 години за обикновените хора за един скапан панелен апартамент, който вънка нали, тече, дъжда спира, вътре не спира. Какво имаше да е другарю, който се обади? Беше позор, позор. Как си тълкувате, ако вие за себе си трябва да намерите обяснение за носталгията по това време? Къде го намирате? Кое е доброто нещо, заради което някой би гледал с известна носталгия и с тъга по този отминал период, според вас? Сега аз и още като ученик в училище знам, че хората още от детската градина им промиваха мозъците, пропагандата беше страхотна и не случайно аз съм един от малкото хора, които не се подавах на тази пропаганда и когато в училище 78-79 година плюяха Стефан Стамболов, негово величество цар Борис III и така нататък, напусках демонстративно часовете по история и казвах, няма да търпя антибългарската пропаганда на червената ви банда. И след мен чувах фашист, мръсник, американски агент. Обръщах се, с едната ръка им показвах Божия кръв, с другата среден пръст и напусках училищната стая. Това е живи и здрави. Мисля, че с господин Христос се съгласим, че и днес фашист е най-лесната формулировка, с която левите привърженици бягат от всеки един спор, когато им се заговори за неравенство и за преимуществото на индивида срещу този строй, който те се опитваха да построят. Фашист е нещо, което се използва изключително често по адрес на дясно мислещите хора, но аз мисля, че вече никога не прави впечатление. Да чуем още един зрител. Здравейте! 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 Искам да ви кажа нещо. Тая шизофренна партия, която се казва БКП, тя ту е 120 годишна, ту е 25 годишна. Разбирате ли? Те са просто хора, които не могат да се възприемат нормално. И друго искам да ви кажа. Ако сте забелязали след всякакви следващи избори, БСП казват, ние понесохме политическата отговорност и се оттеглят богати и нещастни. А ние, обикновените хора,
оставаме бедни и щастливи. Съгласен с вас, за съжаление. Това не иска да се пътка в миналото, защото младите хора трябва да останат неграмотни в това отношение. Трябва исторически да бъдат заслепени, разбирате ли? Трябва да имат перде на очите. Има ли политика на заслепяване и на слагане на някакво перде пред младите хора относно този период, който да даде шанс на столетницата, както гордо се нарича, всеки път да подновява претенциите си да управлява? Аз мисля, че втория господин от Казано, господин Иванов, който се обади, не разбра правилно първият иронията господин, в първото обаждане. Да, защото и двамата описаха едно и също нещо. Всъщност ние чухме ни чудесни примери за реалното състояние. Очевидно реален поглед към този период има, защо има съпротива той да бъде обяснен и разказан на моите хора. Ами има съпротива, защото Оруел написал в своята книга 1984 е написал, че този, който контролира миналото, контролира и бъдещето. Тоест, захлупването на миналото дава шанс в бъдеще отново да се преповторят. Да, и самият факт, че ние говорим за едни проблеми, които останалите държави, вие не случайно попитахте, че и казахте всъщност, че част от мотивите това да се изучава е, че прекалено близко. Такива доводи няма в нито една от другите държави, за които аз дадах пример. Там това нещо е прието, там това нещо е в учебниците. Там бившите комунисти не обсъждат тази тематика, не я поставят на дискусия, обществото не я понася, защото те се срамуват от това нещо, което е било. Те се срамуват от този тоталитарен режим. Тук някак тихо мълком се прие закон, който обявява този режим за престъпен, но нищо не последва и очевидно в учебните материали още няма дори намек за оценка на този период, което е изключително странно. Да чуем следващия зрител по темата. Здравейте! Право на отговор. Втория зрител просто не разбра. Мисля, че не разбра иронията. Точно ви. Да, уточнихме да, го в студията. Да, не разбра. Значи това комунизъмът да се забрани и толкова няма какво да го описваме, няма какво да го изучават и така нататък. Това е доказано пълен крах. Това е унищожаване на човешкото достоинство от съвест. Това е размазване. Нямаме спор по темата, че този режим е човеконенавистен, защото там човешкият живот и съдбата на индивида не значи нищо. Там важен е колектива и голямия социум. За това нямаме никакъв спор. Разбрах ви. Благодаря ви. Следващия зрител да чуем. Здравейте. Чуваме ли си или не се чуваме? Чуваме ви в ефир сте. Чуваме ли си или не се чуваме? В ефир сте, само намалете звука на телевизора, ако обичате. Спрял съм го напълно. Благодаря ви. Да направя една фрапираща корекция. Образованието не създава граждани, а създава личности. Ако господин Христов разбира по това хората как му изнасят на него, да имат неговия мироглед и тогава образованието ги създава, той просто мисля, че да кажем най-меко казано му куца много сериозно образованието. Но без реална оценка за миналото може да се създадат мислещи личности, които да имат свое собствено мнение. Към вас. Сега национализма какво е? Ало? Много хора казват, че патриотизма е това да обичаш държавата си, а национализма е да мразиш другите държави. Аз съм съгласен с тази формулировка. Капитализма. Може ли да повторите въпроса още веднъж? Извинявам се. Сега национализма какво е? Сега национализма какво е? Последна крепост на социализма или последна крепост на капитализма? Аз ще си послужа с две формулировки, които не са мои, но добре описват съвременния национализъм. Едната е, че патриот значи да обичаш собствената си държава, а да си националист значи да мразиш другите държави. Втората е, че национализма е политическото убежище на негодника. Тоест човек, който няма какво друго да каже, залага на популистичния национализъм. И ние, за съжаление, често ставаме свидетели за това и на нашия вътрешно-политически терен. А колкото до гражданското образование, не знам господина доколко е запознат, но в момента една от наболелите теми, включително и на обсъждане, наскоро имаше семинар по тази тема в Министерството на образованието и науката, е именно приемането на отделен предмет гражданско образование. Така че аз съм абсолютно наясно за какво става въпрос. Това е, между другото, една европейска практика. Аз също съм съгласен с вас и като реплика към зрителя отново бих казал, че без да има
пълен поглед към историята, трудно може да създадете мислещи личности, защото в противен случай влизаме в един коловоз на едно тълкование, било то ляво или дясно, носталгично или не, което не дава пълната картина и съответно създаването на мислещи личности, както вие сам казахте, е доста трудно и ще е много огромно предизвикателство. Благодаря ви, благодаря на всички обадили се. Разделяме се само за минута и ще се видим след рекламите.